Уважаеми представители на медиите, днес на заседание на Централното оперативно бюро на Движението за права и свободи взехме решение за категорична подкрепа за декларацията на Продължаваме промяната Демократична България за създаване на санитарен кордон около фигурата на Делян Пеевски. Тази декларация е не просто акт на политическа позиция, а крачка напред в утвърждаването на принципите, за които автентичното ДПС с лидер Ахмед Доган говори от няколко месеца насам. Приоритетите на прозрачност, справедливост и върховенство на закона не могат да бъдат изкривени от лични или олигархични интереси. Политическите идеи трябва да се превърнат в дела, а не в сенки на влияние. Вярваме, че декларацията трябва да бъде разширена, за да обхване и най-чувствителните въпроси за обществото. А именно, настояваме за създаване на временна комисия, която да разгледа ролята на Делян Пеевски в събитията около КТБ, Булгартабак, ББР, скандала 8-те джуджета, както и влиянието му в прокуратурата и в съдебната система. Не по-малко важно е следващия парламент спешно да стартира процедурите по избор на омбудсман и заместници на Сметната палата, за да се гарантира, че евентуални следващи избори няма да бъдат манипулирани от двоен тандем на политически марионетки. Защото държавата не е сцена, където политическите актьори разиграват сценарии на фалшиво доверие. Ето защо нашата подкрепа ще бъде непоколебима и за всяка инициатива, която цели повторно преброяване на бюлетините и пълно касиране на изборите, проведени при отявлено нарушение пред погледа на цялото българско общество. Демократичният процес, върху който се гради нашето бъдеще, беше жестоко потъпкан. Призоваваме за възстановяване на справедливостта и зачитане на волята на гражданите. Призоваваме президента на Република България като обединител на нацията, институцията с най-висок рейтинг и политическия лидер, който стои равно отдалечено от всички политически партии, да сезира Конституционния съд за изборните нарушения. Нека демокрацията ни не бъде сведена до инструмент в ръцете на сили, чиято цел е разрушение. Когато къщата на България е изправена пред пожар, всяка честна ръка трябва да бъде подадена, за да я спасим. Благодарим. Има и двете предложения, съпоставени от някои политически партии. Ние настояваме за пълно касиране, защото изборните нарушения не са в само една област. Получаваме от абсолютно всички области на България сигнали, много тревожни сигнали, доказателствени материали за изборни нарушения, които предполагат пълно касиране на изборите. Какви са очакванията ви за настоящия парламент, който предстои? Борисов вече заговори за това, че иска председател на Народното събрание, който да отгърби това, това ще зависи дали ще има правителство. Вие какво смятате? Нека да видим всички резултати. Както стана на въпрос преди малко, има различни предложения за частично касиране, за пълно касиране на изборите, да се види окончателно, да се получат сигналите, те продължават да постъпват. След окончателното отчитане на резултатите, да видим какви ще бъдат предложенията. Нашата позиция принципно е представена по отношение и на евентуален бъдещ кабинет правителство. Естествено, това важи в пълна сила и за председател на Народното събрание. Вече беше посочено, че ни бихме подкрепили всички варианти, които се предлагат за частично или за пълно касиране на изборите. И освен това, всички компетентни органи трябва да се произнесат в срокове. Сега от името на Конституционния съд ние няма как да коментираме. Нека да видим след като постъпят жалбите, сезирането към Конституционния съд, произнасянето. Още веднъж подчертавам, че нашата позиция е принципна. Безпрецедентна е ситуацията, в която се намираме.
за първи път има толкова много сигнали. В това отношение и медиите коректно отразиха в множество от секциите. Цяла България видя, нашите партньори от Европейския съюз също видяха целият дипломатичен корпус, по какъв начин са проведени изборите на много места. Това е много притеснително, защото има подмяна на вота в всичките му аспекти, а това не е допустимо. Извинете, казвате ли специалните избори, каква е причината за това, смисъл? Кой носи отговорност за това нещо? Кой ще бъде потърси на тази отговорност? И дори да се касират изборите, каква възможност ще имате вие за това, като народни представители, да направите съответни промени? Призоваваме всички компетентни институции и органи най-накрая да изпълнят задълженията си и тези, които и са и извършители, но тези, които са и поръчители, да станат ясни достояние на всички нас, на цялото общество, на гражданското общество, на... така че това, което се е случило, да не се повтаря. Това служебно кабинет не се е свършил работа. Вече изразихме позиция. А партиите подчинихте ли ролята на вашите представители? По презумпция не би следвало да е така и винаги подхождаме с доверие, но за съжаление виждате, не че не сме имали, нали, някои съображения, които предварително сме представили, но за съжаление виждаме, че в определени комисии, които е видно даже от записите, които се представиха, има много груби нарушения. Затова призоваваме компетентните органи, нека да се свършат работата. Кой трябва да се обяви тази време на комисията, която ви призовава да се върши на Александър Кърпайски? И кой да оглави? Това ще бъде въпрос на разговори на преговори. Тази комисия трябва да е в следващия парламент. Наред, както знаете, в декларацията на Продължаваме промяната Демократична България е посочено и създаване на временна комисия за изборните нарушения. В този ред на мисли ние искаме и създаване на такава временна комисия за делата на лицето Пеевски по отношение на тези теми, които сме ги изборили в нашата декларация. Няма какво да коментираме думите на други политически лидери. Ние сме застанали от името на автентичното ДПС с лидер Ахмед Доган и ще настояваме за изпълнението на тези посочени от нас цели, ако искаме България наистина да се отърси от това политическо блато, в което в момента сме попаднали. Благодаря ви.